Денят на живо започва. Здравейте! Аз съм Наделина Анева. Много са юридическите въпросителни, свързани с избора на 51-я парламент. Какъв е редът за касиране на избори и как парламентът ще работи при две парламентарни групи от една партия? Мой гост е докторът по конституционно право Орлин Колев. По-късно тук ще бъде Калоян Паргов. С него ще говорим за бъдещето на БСП, лидерското състезание в партията и възможността за участие в управленска коалиция. Сега казвам здравейте и добре дошли, доцент Колев. Здравейте, добре заварили. Всъщност, доктор Колев, но ви пожелавам скоро да станете доцент. Благодаря. Величие казаха, че ще искат касиране на изборите, защото не им достигна една хилядна, за да влязат в парламента. Имат съмнения дали правилно са преброени тези 29 гласа. Кажете като преподавател по конституционно право, какъв е редът да се касират изборите? Сега, може би трябва да започнем с едно уточнение по отношение на тази хилядна, за която става на въпрос. Тук не следва да се гледат процентите и в този смисъл не може да се закръглява. Процентите са една изходна позиция, която определят само и единствено броя на гласовете. Тоест, дори и един глас да е в по-малко от необходимата квота, изчислена на база 4%, просто няма да може да е преминат. И в този смисъл не се говори толкова за проценти, а процентите са изходната позиция за определяне на броя. Който трябва да се премине, за да получи парламентарно представяне съответната партия или коалиция. А по отношение на така оспорването на изборните резултати за Народно събрание, те могат единствено това да бъде осъществено пред Конституционния съд. Какъв обаче е реда? Примерно величие, които няма да са парламентарна партия, могат ли да сезират къса? Нито една, между другото, партия не може да сезира Конституционния съд. Може да се сезира Конституционния съд от една пета от народните представители. Но партия сама по себе си, участвала на изборите, не може да сезира Конституционния съд. И това е като че ли първата така сериозна преграда, която трябва да преодолеят величие, ако желая да минат през тази процедура. Те трябва да се обърнат с молба към някои от субектите, посочени изчерпателно в член 150 от Конституцията, във всичките му така алинеи, които могат да сезират Конституционния съд. Могат да сезират. Но това не означава, че са задължени да сезират Конституционния съд, когато величие ги помоли за това. Президента също е вариант, нали? Президента също е вариант, но разбира се, това е негова преценка. Той не е дал такава заявка до този момент. От мое гледище, аз също не виждам защо президентът следва да се намесва в партийния живот. Тоест, частно партийния живот, нали, вътрешно партийния живот, така в много, много, много тесни граници. Функцията на президента е доста по-различна от това да се намесва в такива спорове. Но разбира се, той е един от субектите, който би могъл да сезира Конституционния съд. Сега, тук цялата процедура е съпроводена и с известни срокове. От момента, в който Централната избирателна комисия оповести официалните резултати, величие в случая, или конкретната партия, без значение, разполага с 7-дневен срок, в който да се обърне към някои от субектите, посочени в член 150 от Конституцията, а те от своя страна в 15-дневен срок от датата на оповестяване на изборните резултати следва да отправят, ако желаят, искането до Конституционния съд. Тук сега този 7-дневен срок може би се поглъща от този 15-дневен срок, в който трябва да се сезира Конституционния съд. Но парламента може да не е свикан все още. Разбира се. Там няма срок. Там има срок, едномесечен срок. Но той е много по-дълъг. Точно така. А сега ние сме в условията на все още действащо 50-то Народно събрание, но тук се поставя ребром въпроса дали действащите парламентаристи и парламентарни групи имат интерес от това да насочат искане до Конституционния съд. Имат ли право? Имат правото. Парламент може ли да се зазира за... Хипотетично имат право. Имат право след последните изменения в Конституцията. Хипотетично имат право, но това означава да работят срещу себе си. Това е парадоксално само по себе си. Да, така е. И другото е, че трябва да работят против себе си. Защото влизането на която и да е друга партия означава урязване броя на мандатите на съществуващите, най-вече влезналите. Ако предположим, че по някакъв начин е извървяна, преодоляна е цялата тази процедура, какъв е редът от тук нататък?
Конституционният съд казва, касира изборите и се насрочват нови или събира някакви доказателства известно време? О, да. Значи, ако се стигне до касиране... Сега, имаме два пътя пред Конституционния съд. Единият вариант е Конституционният съд да не обяви, да не касира изборите в тяхната цялост, а да каже, че в определените избирателни комисии, нали, имаме пороци там и там да нареди или да каже конкретните депутати от конкретни партии не са законно избрани, на тяхно място ще влезат величие. Другия вариант е да обяви целите избори незаконосъобразни, неконституционни и тук имаме срок от 2 месеца, в който да се проведат нови избори. Но тук също така е важно да кажем, че ако дори се стигне до сезиране на Конституционния съд, което аз минимални са шансовете, нека да кажем, за подобно действие, дори да се стигне до там, това не спира производството по конституирането на бъдещия 51-и парламент и разбира се опитите за образуване на редовно правителство след неговото свикване. Тоест, сезирането на Конституционния съд няма да попречи на всички онези действия, които сега очакваме от новите ни избранници. Добре, ще видим как ще се развие ситуацията. Божидар Божанов, между другото, от Продължаваме промяната, Демократична България, днес каза, че тази идея звучи много примамлива да се иска касиране, но тя е неработеща и посочва защо. Както и посочва, че не е добър вариант да излязат да протестират навън, както БСП правиха преди няколко години. Като че ли сме много уморени вече. Да, казва, ние трябва да променяме вътре. Защо казва, че не е добра идея? Защото казва, там трябва доказателства и те трябваше да бъдат събрани от МВР. А ние не можем да разчитаме, че МВР ще даде доказателства за нарушение на изборния процес. Сега, не само. Разбира се, да, една част от доказателствата следва да бъдат осигурени от МВР, друга част от доказателствата могат да бъдат и самите протоколи, които са официални и се съхраняват от Централната избирателна комисия. Също така вече, ако бъде допуснато производство пред Конституционния съд, могат да се разпитат, могат да се правят експертизи и да се разпитат вече и вещи лица, така наречените вещи лица, по отношение на коректността на преброяването и отчитането на изборния резултат. Има възможности, но така или иначе самото искане трябва да бъде съпъстено с определени доказателства, които, за съжаление, твърде ограничен ресурс, с който да се акумулират първоначално. Така е. Сега, ППДБ дават заявка, че веднага след конституирането на 51-я парламент ще предложат комисия, която да разследва изборните нарушения. Възможно ли е парламента да разследва изборния процес и дали това след това може да послужи този доклад да отиде в Конституционния съд? Това е от категорията на всички тези комисии, които сме наблюдавали през годините. По определени обществени въпроси, Народното събрание, изразявайки своята съпричастност, прави комисия, която да разследва. Но това разследване може да го поставим в кавички, защото то не е разследване по смисъла на процесуалните закони, които имаме, а това е просто едно анкетиране, едно проучване на въпроса, на наболелия въпрос. И в рамките на това проучване, което Народното събрание прави, а следва да имаме предвид, че с известни изключения всички сме длъжни да даваме информация на Народното събрание, но така, имаме изключения от тази обща постановка. При събраните доказателства от страна на Народното събрание биха могли в последствие да се проведат и други действия, да се сезират други органи. Скептичен съм, че това може да послужи пред Конституционния съд, въпреки че не го изключвам, но по-скоро това проучване и това анкетиране може би ще послужи за изправяне на недъзите на изборния процес за бъдеще. Има и такива заявки. Добре. Сега да отидем към следния въпрос. В този парламент влизат две парламентарни групи от една партия. И как ще се реши сега от тук нататък този въпрос? Двете ДПС-та. Според устава на ДПС, в Централния съвет, например, по право влизат депутатите. Сега и двете парламентарни групи ли ще влязат? Това е по-скоро партиен въпрос, но така или иначе. Въпросът е как ще работят тези две парламентарни групи при положение, че имат легитимни председатели на ДПС, а са различни групи. Ето това е големия въпрос, който стои пред Движението за права и свободи като партия. Тоест, тук не намесвам АПС.
целият въпрос ще се развие в рамките на Движението за права и свободи, на това юридическо лице. И разбира се, депутатите, избрани както от ДПС, така и от АПС, ще получат своят депутатски мандат, след като положат клетва, и ще трябва да работят заедно. Но всички онези процеси по отношение на членството, и това е ключовия въпрос тук, тъй като не може да имаме член на конкретна партия, който да бъде депутат от друга коалиция или друга партия. Това най-малкото противоречи на предаността на членственото правоотношение към конкретната организация или структура. Това ще противоречи на устава на ДПС. На практика така ще стане. Защото се казва, че законодателните инициативи на парламентарната група се одобряват от Централния съвет. Там има двама председатели, а те председателстват две различни парламентарни групи, които може да имат противоположни интереси. Дори то е алогично, дори не само от юридическа и от житейска логика е лишено основанието това да член от една партия да бъде номиниран, да бъде избран и да работи за друга партия. Някакси в този смисъл трябва да решат този въпрос, но това следва да кажем тук много ясно и категорично да го подчертаем, че това е от вътрешния живот на партията. В никакъв случай няма да засегне интересите на всеки един, на всяко едно трето лице. Да, но ще има отношение към правилника. Тоест, трябва да има специфики в този правилник, който ще направят. Ще видим. Днес Делян Пеевски излезе с една позиция, че ако иска да го наричат ром, ако иска да го наричат българин, ако иска да го наричат турчин, но той няма да позволи хората, които са го подкрепили, да бъдат сегрегирани и да бъдат лишени от избирателни права. Като член на Комисията за защита от дискриминация, как коментирате тези думи? То не само като член на Комисията за защита от дискриминация, и въобще е като страничен наблюдател, безпристрастен такъв, бих могъл да кажа, че това е една достойна лидерска позиция. Не може 300 000 гласа да бъдат акумулирани в една политическа партия и някакси да бъдат пренебрегнати. Всички онези, които критикуват когото и да било. Ето вижте ли, тук говорим сега за величия, за които говорим за колко? 29 или там нещо така около 29 гласа. А тук говорим за 300 хиляди. Нали, за едните казваме, търсиме вариант да сезираме Конституционния съд, а при положение, че имаме 300 хиляди гласа... Да, но тук става въпрос за преговори и за участие в кабинет, т.е. за влизане във властта. Не, коментирам, разбира се, това са вече вътрешно партийните разговори. Тук говорим за позицията, която лидера на конкретната политическа партия изразява и защитава собствения си електорат. Собственият електорат, това са български граждани. Имайте предвид, че дори по смисъл на Конституцията, в момента, в който бъде избран народен представител за такъв, той представлява целият български народ. И в този смисъл, нали, идеята е тук да търси пресечните точки на интересите на отделните съсловия в работата си и така да приема законите. Но аз не виждам нищо даже така похвално, че имаме такава категорична позиция от лидера, на която иде партия. И така би трябвало да бъде, като че ли. Добре, и на финала само да ви попитам, какви са шансовете според вас при обновлението на Конституционния съд отново да бъде поставен въпроса за служебното правителство и следващите избори да го назначава президента Радев? Коментира се тези дни. Днес изтича срока, в който върховните съдии трябва да кажат кой ще бъде техният човек в къса. Така. В началото на ноември се очаква президента да каже кои са двамата, които ще назначи той. Това ще промени ли баланса в Конституционния съд? Сега, искрено се надявам да не се стигне до отново служебно правителство. Но така или иначе, това е един от възможните такива. И в този смисъл правилно намесвате предстоящата ротация в членския състав на Конституционния съд. На 12 ноември трябва да се... Точно така, много скоро, много скоро при това. Не мисля, че Народното събрание е готово към момента. То трябва да бъде свикано. То трябва също да излъчи един представител.
Четирима трябва да бъдат новоназначените. Да. Двама от президент, от страна на президента. Един от парламента, един от върховните съдии. Точно така. Вас или ВКС, зависимост от съответната ротация, или както се разберат там помежду си. Това са четиримата. Но по отношение на член 99, алинея 5, който е спорния, касаещ служебното правителство, и към момента на решението... Само да финализираме с едно изречение, ако може да го кажете. Шестима от членовете на Конституционния съд, които бяха против новата уредба на член 99, алинея 5 за служебния кабинет, кабинет, излизат, и на тяхно място президента ще назначи други двама. Тоест, статуквото се запазва. За да падне така наречената 99, алинея 5, т.е. разпоредбата за служебното правителство, трябва да се потърси помощта на членовете на парламента, новия член на парламента, който ще бъде, разбрах, или на съдебната власт. Тема, която ще продължим. Благодаря ви. Аз благодаря. Останете с нас и след рекламите. Тук идва Калоян Паргов.